Здравейте хора, това е втора част. Здравейте хора, това е втора част, като нази беше много бърза. Алекс е била доста добро момиче. Играла е много пъти на Roblox. Но беше самотно момиче и никой не си е играл с нея. Беше самотно. Имаше един брат. Алекс много обичаше да убива хора в Roblox, като тя беше хакерка. Един ден се запозна с нея Алехандро и попитал хакер ли си? Тя написала, не съм хакерка. И така след това се засмя вкъщи. Почна да го хаква и след една година минало и вече били май на 33, не помня. Нека да кажем, че са на 33. И какво останало? Хора, за Алекс историята е кратка, така че... И Алекс, тя искала да го заколи. Но му се сещала, че полицията ще я хване. Направила така. Влезла в къщи и взела един нож и той питал какво ще правиш. Тя казала, ще видиш. Изрезала един пръст, който след това много гнусно нещо го заврел носа му. И носа е така и го строши и почнала да реже. Никой не знае. Това си е била нейната тайничка. Тя живеела сама, като полицията един ден дошла. Казала и я заловили в полицията. Много добро момиче беше. Това хора, тя го е правила, за да спечели пари. Това се е мислила. И хора, последвайте ме за трета част. Трета част именно.